Ето какво твоето дете мрази да правиш. Казвам се Михайла Калинкович, съм логопед. Помагам на родители като теб да подкрепят детето им да проговори в домашни условия и в толкова забавен и интересен начин. Първото нещо, което твоето маниче мрази да правиш, това е да повтаряш грешно изговорените думи от него. Особено с усмивка или с смях. По този начин маничето се затваря и не иска да повтори отново думата. А и в същото време ти повтаряш отново грешния модел. Вместо това кажи да и това е правилното. Тоест, това е кола, това е куче. За да може то да чуе правилния модел на думата. Второ, това, което истински мрази детето ти е да правиш нещата вместо него. Особено когато той има нужда да ги направи само, да се научи, или вече може да ги прави и ти не му позволяваш, а искаш да го направиш вместо него. Знам, че така е по-бързо, по-чисто, по-организирано и по на всичко, но по този начин упражняваш твоите умения. А малкото човече има нужда да изгради свои умения и това му е ценно за живота му напред. И третото нещо, което детето ти мрази, това е да го извеждаш от играта рязко, без предизвестие, без някакъв ориентир и с неуважение към важния процес, който прави. Да, знам, че изглежда като просто игра, но твоето човече е заето с нещо важно за него. През играта то усвоява нова информация, учи за света, за живота. Така че в този момент е подходящо да измислиш друга игра за превключване, която да го привлече да се прибирате към колата, към вкъщи. Такива идеи за игри давам в мини-курса. Може да е удачно да му нагледиш времето. След 5 секунди тръгваме и брой 1, 2, 3, 4, 5. Защото той в ранна възраст няма представа за времето. Третото ценно е просто да наблюдаваш играта му и да видиш кога свършва един отрязък от нея. Т.е. то е обърнало вече формичката с пясък, видяло е резултата и е удачен момент да си тръгнете тогава. Разбира се, след като предварително си го предупредила. Има значение как подхождаме към децата, така че те да бъдат хем щастливи, хем да откликват на нашия подход и комуникация. Последвай ме за още полезни съвети.